Нашите специални музикални гости – X-Ray. Само минута, само секунда, само случайното здравей. Само въздишка, само очакване, само случайен поглед и съм твой. Среща на тротуара, само въпрос, само очакване, само дума или две, и съм твой, и съм твой. Среща на брега с изгубените спомени безброй. Влизаме при теб. Група X-Ray. Само, че този път сме повече. Имаме още един гост. Здрасти. Кога влезе това? Обърни се да те видя. Да. Ерол Ибрахимов. Здравейте. Дами и господа. И той ще пееш, вероятно. А не, няма. Не, днеска няма да пее. Но аз обаче ви каня вас двамата сега да се фанем под ръчичка. Тогава и да, да си отидем говорим. Там да поседем, защото имаме за какво да си говорим. Имаме, да. Сюрпризи колкото щеш. Заповядайте. Заповядайте. Ерол, заповядайте. Весели.